Здравейте! Днес ще играем FIFA 16 кариер мод и вече имаме FIFA 16 и можем да снимаме на нея. Не знам с кой отбор ще почнем. Ще видя сега. Да изключим това и да видим. Има много хубави неща нови на FIFA 16. В смисъл, подобрени шпагати, удари, много хубави неща. Ще й хареса. Само да се пусне. И така. Виждате, че съм по-голям левел, само да заради отгоре. 54-ти мисля, че съм. Така, почваме нова кариера с 60% отгоре финанси, глобал трансфер нетворк слагаме и не знам с кой отбор да почна. С някой по-така. В смисъл... някой германски. Не знам с кой отбор. Ще почнем с Реал или с Барса. Много добри, но ще видим сега какво ще направим с тях. Да видим. Тези пък имат Хамес, имат по-развиващи се. Добре, почваме с Реал Мадрид. Semi-Pro, защото съм по-слаб. Download updates, да пусна Шампионска лига в не чак толкова трудна група. Волсбург, Ювентус и Брюш. Само вземе Дехея за вратар, защото нямат добри. В смисъл, така ще се казваме. И двете ни имена ще бъдат така. Едни и същи, защото то ще пише само второто, така че България. И почваме кариера. Така. Сега трябва да продадем някои играчи, като Бензема. Може да го продадем, да си вземем Магуеро, Суарес. Няма да дойде, защото новото на FIFA също е, че може да се тренират играчите, дигат показатели и оверал. В смисъл, защитниците си дигат за свои показатели там за защитници. Ето и това е новия апдейт също. Тези турнири. Почваме за най-много пари. Нека сега да гледаме. Така, кой да продаваме? От склад репорта ще видим кой да продаваме. Кейлор нас може да продадем. Карвахал може да го дадем под найем, защото Данило е много по-добър. Пеп ще го продадем. Рамо ще го оставим. Тук можем да вземем Алаба на място Марсело. Лука Модрич. Зависи колко пари струва. Може да го продадем. Тони Крос го оставяме. Бейл го оставяме. Роналдо го оставяме. Хамес също. Карим Бензема сигурно ще го продадем. Ще го дадем в трансфер листа. То мога да дадем под найем. То ще го дадем под найем.
Ковачич ще го дадем под наем. Черишев ще го дадем под наем. Много играчи. В смисъл Хесе. Варан със сигурност ще бъде твърд титуляр. Лапорт можем да го вземем. Касемиро под наем. Данил го оставяме. Иско го оставяме. Кико Касия го продадем. Не, няма как да го продадем, така че Арбело ще го продадем. И Кейвор Навас и свършваме вече с... Пепе забравихме да го сложим. Кейвор Навас и Карвахал. Не, няма да вземе големи пари от него, така че... Да видим... Анхел Корея е добър, но ето Халилович, мисля, че е под наем първия сезон. Да, под наем е. Или в смисъл... Да. Много добър играч, ще развива се много. Погба. Пол Погба. Ще видим. Ще го добавим. Ще поискаме оферта от тях. Ювентус сега. Алаба. И Дахея може да се опитаме за него, защото ни трябва някакъв по-добър вратар. Емерик Лапорт също. Лапорт. Така. Юлиет Лапорт. Чакай. Как да вия само който Лапорт. Така, кой още? Много ни събраха, така че... нападател. Агуеро, го искам в отбора си. Почти задължително, защото много добре играе Агуеро. Левата, Левандовски може да справяме за него. Също не е лош по оверал, с една година по-малък от Агуеро. Суарес няма защо да се опитваме. Неймар ще се пробваме, въпреки че той няма да иска да отиде в Реал. Тиелеманс ще се опитаме, може да го вземем. В смисъл не е много сигурно, че взимаме Тиелеманс. Пабло Дибала също може. Много скъп това Давид Алба. И Дехея същия. Мяе ще се пробваме за Дехея. Що е? Пак Марсело ще го остане. Така 33 милиона плюс Кейлор на нас. Приемете! И аз пробваме за Агуеро. 60. Много скъп бе. Защо толкова скъпи? Ще вземе Дибала, айде. Ще играе добре. Дибала. Палермо, така. Корея. Анхел Корея. Също много добре играе. Но ако го вземем, може и да не бъде твърд титуляр. Ще се пробваме за Агуеро. Ще е по-ефтин. Така, Агуеро. Агуеро ще му дадем 40 милиона. Ще му дадем кой да... Модрич ще му дадем. Ще им дадем, въпреки че той не е нападател. И 20 милиона. Ако приемат, ще бъде супер. Погба ни дойде съобщението за него. Така тренировките да направим. Данило ще му направим една тренировка на Елрондо. Така, втори играч, който му направим Варан. Третият, не знам кой ще бъде. Рамос. Хоп. Уингърс, така.
Не знам кой. Хамес, айде. Beat your man. И не знам още кой. В смисъл. Айде, Бейл. Ще му направим една тренировка. Мисля, Бейл да не го тренирам чак толкова, защото е много оверал. Бейл не се е справил много добре на тренировки. И Пабло... Пол Погба мислех, че да. Това... Неймар няма да... Добре, ще се опитаме за Неймар. Сега ще им дадем 70 милиона. И Карим Бензема може да отиде в Барса. Защо си я хепи, бе, Бензема? От сега ли знаеш, че ще продам? От 21 милиона ще го вземе. Тялеман ще го вземе. Кой да му дадем? Мога му дадем Пепе. Централен защитник, но няма нищо. Ще им дадем 8 милиона и така го вземе. Супер. Пол Погба. Защо толкова скъпи? Много скъпи. Така. Не знам кой да пусна трансферата. В смисъл да го дам. Няма се съгласят на толкова. Арбелола не е скъп. Лапорт ще се опитаме сега. 20 милиона плюс Карвахал. Ален Халилович. 77 оверал на 19 години. Трябва да си го вземе, ама... Корея ще се пробваме също. Имаме съобщение. Искам да видя това съобщение. Юдегар, защо искаш? Ето, Корея. Колко? Ще му да имаме 5 милиона. 4. Много ефтино, ама. Така. Кой ще да вземе? Срещу тия. Така, какъв проблем е? Те са световно. Така. Иско ще играе. Защото тия писмени... Едва рано ще играе. Тук някой от резервите. То няма кой друг да не играе, така че там Копа Америка мисля, че е това, де ти играят тия сега. Добре, биеме 3-0, Роналдо се контуза. Така... Това ми харесва. 20 милиона плюс Лука Модрич. Това ми харесва просто. Това много ми харесва и за Неймар. Харесват ми. Сега, ако ги вземе и двамата, може би Бейл ще си отиде, не знам. Или 4 нападатели. 4 нападатели ще ги сложим. Юнайтед, защо не искате? Добре, първо да занимавам с това. Много пари искаш, бе. 375, ще му дам малко повече заплата. С 25 000, никак не е малко. Корея. В Юнайтед защо не приемат? Бе, 40 милиона ще ви дам. Дехия ми трябва... Дехия е много важен. Ралос, не. Извинявайте, ама няма такива. Сега нямам търпение просто. Така. Бе, Роналдо ще сложа тренера.
Защо е контузен? Забравих. Кой иска? Бел, така, някой... Не. Не знам кой да тренирам. Матео Ковачич. Няма да дигне нито един от тях показател, ама... Добре, Варан е на половината да дигне 4 показателя. Което е супер. Билбао приема 20 милиона плюс Карвахал. Тук вече става интересно. Та кариера става интересна, ако приемат всички договора. И ако успея да ги взема. И Дехея, и Погба, и Агуеро, и Неймар. Ако успея да ги взема, ще стане много интересно. Лапорта Реала в Реал Мадрид. Молодци се. За Погба не са приели офертата, аз не съм видял. Отрязаха ме жестоко. Жестоко ме отрязаха. Добре, ще ви дам 55 милиона плюс голяма звезда. В смисъл. Той си е звезда. Касемиро си е звезда. Много млад ти може да го тренирам, но защо ти не се чувстваш добре? Няма нищо. Ще играеш. Ще играеш спокойно. Не ми пука, че не се чувстваш добре. Ще играеш. Така. Вие ще вкараш гол. Другия мач мой да те пусна. Срещу Челси баш. Лапорт приема. Неймар, Агуеро и Лапорт са новите попълнения на Реал Мадрид. Как Неймар прие? Ако сега натисна това копчак е Неймар, за пръв път на кариера ми идва от Барса в Реал. Yes! Неймар е новото попълнение. Сега да видим кой ми искат. Марсело 30 милиона. Супер оферта. 40. Отгоре ще ми дам, па ще видя, ако ми дадат. Ако го взема, за 40 направо Дехея е мой. 50 милиона плюс на Васаре, моля те, Дехея, моля те. Защо Погба не приемат? Добре, Погба няма го взимаме. Тиелеман ще го вземем. Ако намеря съобщението. Ето го. Андерлех приемат, така. Нищо от тебе, ти. Ама чакай, аз кой му предложих? Карвахал ли? Ще видя после. Защото ако съм предложил някой по-голям, ще им дам с 5-10 хиляди повече отгоре заплата за да приемат. Така, да видим колко минути става клипа. 19. Супер. Може би снимаме до края на трансферния прозорец и Юри Тиелеманс репорт. 76 оверал, супер на 18 години. Анхел Корея. Трябваше да си, ама няма нищо. Тиелеманс каза защо? Моля се, ще ти дам 105 хиляди. От мен да мине, ще ти дам по-голяма заплата. Сигурно ще бъдеш титуляр. Искам Дехея в отбора и Алаба. Ако Алаба и Дехея дойдат, нямам да имаме спирка просто. Трябваше Неймар да му сложи тренировка. Неймар. Сити. Агуеро ще играе срещу бившия си отбор. Това лети. Касемиро. Касемиро. Айде, поднаем си. Мюнхен Гладбах. Ако не се ръчеш... 35 милиона! Аз и не искам 36. То 1 милион ми го дайте, моля ви. Искам да имам повече пари, за да мога да взема Дехея и искам Алаба.
Бала. Аре Дехия. Аре Дехия, 65 милиона плюс Кейворд Нас, искате 85, аре какво искате още? И защо Йори не приема? О, Марсело е продаден. Все още не е, ама... Я фикс, искам фикс. Така. Абе, знаете ли какво? Аз ще се направя... Е, така ще си ги премествам. Ще имаме повече атака. Така. Опа. Айде, си тук. Ето, е така ще дойде Роналдо. И схемата ще бъде много атакуваща, но ще разчитам на нея. В смисъл... Е, тук ще дойдат малко по крилата, защото да не стане така, че пък много атакуващо, защото искам да има и кам. Хамес да бъде кам. Това няма как да стане. Ако... Ком и много интересна схема, между другото. Малко по-така... Не е дефанзивна смисъл, но с нея ще играем, защото си е много добра. Ако постигнем големи успехи с нея, супер! Даже Рамос мисля да го продам. В смисъл, това е много прибързано решение, но мисля да го продам, защото Рамос ще взема пари от него. Имаме Варан и Лапорт, млади звезди. Ето го Варанчо. Ами Рамос ако не да е ляв бек, ама не искам ляв бек, искам Алаба. Алаба си Алаба. Алаба си е млад на много години, на много оверал е, в смисъл. Аре, сега като го продам, трябва просто... Еми, ако не ще жертваме Рамос, да го менкаме за Алаба без никакви пари и ще дадем всичките си пари за Дехея, ако не приеме и тази оферта. Ако приеме тази оферта и тия искат още 10 милиона, ще им дам и ще се оправим. Няма биеме. Паднахме. Добре, тази схема няма да играме. В смисъл, няма да има такова шкаф. Паднахме 5 на 4 на доспи от Сити. Еми добре, взехме си парите, сега не сме за тия 20 милиона. О, Байерн приемат размяната. Добре. И Юнайтед приемат оферта. Yes. Това исках да видя. Това исках да видя. Добре. Ще ми остават 10 000 отгоре. Хайде Хия. Искаш в Реал Мадрид. Искаш. Няма не искам. Няма не. Аз нямам никакви пари да им предложа. Я ще чакай. Малко финансите, малко да ги бутнем с 65 милиона, за да имам пари. Това е важното, да имам пари сега. Да му плата, аре тия 5000 ги давам отгоре от мене. Без Рамос, но хубава защита. Хубава защита ще направя. Айде, ман, няма ни бави това. Добре, кой са контузи сега? О, Алаба и Дехея са новите попълнения. И май ни останаха пари. 31 милиона! 31 милиона! Ще се пробваме за Погба сега. В смисъл, чай да видя дали мога да си направим състава. Пък тогава. Ама това Агуеро не е играл за това. Това Агуеро не е играл. Аз мислех, че... Чакай, аз забравих, че е аржентинец. Той не е играл. Аз чуя, що той без Неймар и без Хамес, а Сити мисъл получи сега. Да искат, да е. Да, си искам. Аз знам това схема ще... Боже, защо? Тази схема ще сложа. Тука Бел, Роналдо, е така. Тука Неймар. Тука Бел, тука Хамес и тука Крос. В смисъл, това е схемата. Чакайте малко, Дехея къде е?
Дехия, тук и Алаба е тук, добре. Още я кажа за какво са ми това бека, но вярно, че ето това се става. Добре. Роуз. Така, Варан няма да е капитан, ще бъде Дехия, айде. Роналдо. Не, айде, Роналдо ще бъде капитана. Роналдо. Десь някой вие с левия крак, в смисъл. Бел го слагаме. Лонг. Шот пауър. Лонг шот 89, 83. Роналдо го слагаме отдалече. Пеналтис. 85, 81, 86, 81, 83, 73. Трябва да видим, може да има някой добър. Дехия биеше ги добре да спита. Не мога да гледам. Крос и Хамес ли да бия? Кой? Неймар ги центрия, добре, айде. Даже няма Крос, а Хамес. В смисъл не е Крос. Инструкциите, така малко тоя ще седи защита. Stay back while attacking. В смисъл, то няма го пипаме. Тук бековете. Stay back while attack. Данил ще се такова, Алаба ще си джойн в атака, защото много добре играе в атака Алаба. Харесва ми. Така Торо ще бъде резерва. Така, не, Арбело няма да я резерва. Торо, тук така. Кико Касия. Черишев. Какво ги правим тия сега, бе? Сега ще даваме под наем няколко играчи. Смисъл Торо, тия. Торо. Ама ние имаме... Майко, ние имаме много дадени под наем. Какво ще ги правим после? В смисъл... Ма какво ще ги правим после тия под наем, бе? Ние няма да имаме место в клуба. Гледай, какви са тия... Асенсио, той е добър. Диди, това ще го оставим после. Това е машина. Така, даваме Торо под наем. Така. Това го даваме под наем. Юрента даваме. Не, чакай малко сега. Лапорт, Крос, Ковачич. Ковачич ще да помагам, че се... Начо. Контрол. Къде е? Чакай. Смисъл. В Монако. Чакай, съм създал. Смисъл. Не съм създал, че подная в Монако. Така тренираме Дехия ще го направим един много голям звяр. Просто ще го направим уникален. Тук правим също и Лапорт. Една много голяма машина, защо е дриблинг. Елрондо му слагаме и тренираме. Иско няма го тренираме. Сега ще тренираме Алаба малко защитниците. Така. Нека започнат тренировките. Добре. Варан ме дигна. Малко показателен. В смисъл, дигна прогреса му. Голям. Добре, Хамес Родригес. Не. На 26 на друга кариера ми беше 91 оверал. Стига. Просто. Не, на 27. 26 още беше 90. 27 вече 91 или 2. Кой ми искат? Така, Арбело ми искайте. 5 милиона. Манчестър Юнайтед. 6 и ще се договорим. Тренировка. Чай, за кой да мислим сега да мога да вземе? Тиелеманс мога да вземе. Тиелеманс да го менкаме за някой. Агуеро е тежко контузен май.
Къде? 5 седмици. Добре, край на трансферния прозорец може да се прави. Изпуснахме нещо. Така. Тиелеманс. Йори. Чува се дали да го взема. Мога да го взема под наем. Аз мисля да го взема под наем. Що па да не го взема под наем? Аре. One year. Бонус per гол 10%. Почти 20% искам го. Отбора под наем, развивам го. Го взимам другия сезон. Въпреки, че и сега имам пари. Уан това ще ми излезе. Да. Ама защо 5 милиона? Добре, айде. Юнайтед, измъчвате ме. Аз можех да взема и Люк Шоу за бек. И да оставя Рамос. Малко се брак. Няма нищо. Арбело е продаден. Варан 4 показателя дига. Супер. Супер, така ти искам Варан. Варанчо. И сега дига оверал с Дехия. Няма так. Агуер се връща от контузия. Супер. Добре, Риско няма ви го дам. Няма шанс. Мисля, той май ми е резерва. Ако не се лъжа. Сега ще видим. Да. Риско ми е резерва. Но ще ги сменям. Смисъл. Този път Бел няма го тренираме. Аз ще тренираме Неймарката. Не, Неймар не е трябва. Неймар не е за тренировки. Хамес. Въпреки, че той ще дига и без тренировки, но няма нищо. Някой друг да вземе... Тиелеманс, какво става с него? Ланто бай, вярно. Някой... Антони Марсиал мога да вземе. Но това е много попълнение, май. Да. Някой смисъл за резерва. Знам кой ще вземе резервен вратар. В смисъл, по-добър от Кико Касия е Тим Кру. Да. На FIFA много добре пази Тим Кру. Да знаете, купувайте си го всяка кариера. В кръга на шегата. Тим Кру въобще не може да пази на FIFA. Но ще си го взема за резерва. Как мога го вземе за резерва? Лукако. Какво ще кажете за Лукако, Или кой? Дани Инкс, Обама Юнг мога да го вземе, но толкова пари да фърляме. Лукако ще го вземе. Ще оменкаме за някой. 3-2, много пари, бе. Защо толкова пари, бе? Много искам Погба да го взема в отбора. Ама Тони Крос... аре, ще се пробваме Погба. Това ще ми бъде последния трансфер. Погба и Тим Кру и свършваме клипа, защото много дълъг става. Така. Къде е това? Къде е? Тони Крос. Много по-добре. В смисъл. Мисля това да бъде от клипа. Защото другия път
ще приключиме. Ще приключим с трансферен прозорець, почваме La Liga. И довиждане.